Здравейте, хора! Какво става? Това е Нидъл. А това е Имо. Сега ще... Играме на чистката, криница. Чистката, да. Значи, хора, тук това е в моята къща, той е в моята къща. Това е неговия дом. И да знаете, че след това ще направим още едно видео. Изненадка. Кой повече ще търпи на чаленджа? Добре. Но Значи- чалендж, кой ще търпи на чаленджа? Но чаленджа е мистериозен. Да, ще го кажем. Така, тук ще ви покажем какви са... Да, значи ние приготвихме, ще играме за Хелоуин, нали знаете? Това е фалшивата кръв. Много това е истинска. фалшива кръв. И много е истинска. 3D. Това са маски... Пистолет. Да. Обясним правилата. Значи, в момента, казвам, че който ще играме на онче, бонче, да. Онче, бонче, какво е? Дай камък, ножица, хартия, брат. Да, камък, ножица, хартия. Да. И на камък, ножица, хартия и смисъл, който се падне, смисъл, примерно Немо или примерно аз, той ще е убиеца. Да. А един ще се крие, нали? Да, в смисъл, правилата. който е убиеца, крие този пистолет. Значи, той ще бъде с фалшивата кръв убиеца, защото е от хората, които ги е убил. И да. Ще сложи по ръцете там фалшива кръв, след това ще се измие. Да. И имам предвид, че сега правилата са, че този пистолет е за защита. Смисъл, убиеца ще го скрие някъде. И ти трябва да го намериш. Ако намерите пистолета, не може да убиете убиеца. Просто да го нараните. Да го нараните и да бягате. Да. Докато той не ви убие. Да. И пистолета има безкрай патрони. Да. Безкрай патрони. Значи, сега да почнем. Ами аре? В смисъл, ти ще трябва да се криеш някак. Камък, ножица, хартия. Кой се крие? Добре. И смисъл, колко ще време ще се криеш? Ще се крием. Смисъл, не, смисъл... Ако те намери убийца, тогава ще бягаш и той като те гони. Смисъл, колко време да човека, нали, ако ти и аз, в смисъл, колко време за да се скрие? Колко време... 3 секунди. 3 секунди. 30 секунди. 30 секунди за да се скрие. Да. Добре. Айде. Така. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ти. Аз съм убиеца, значи. Да. Да. Аз се крия хора. Добре. Чакай. Сега трябва да се завърта и ти да скриеш пистолета. Не, първо, ти като се скриеш, тогава, да. Добре. Ами... Чао. Не, чакай, ще трябва да броя. И не трябва да те виждам на къде ходиш, защото мога да те намеря. Добре. Да, маската не иска. Маската когато изпидам. Чакайте, хора. Че маската. Да. Значи, давай. Отивай. Вече би трябвало да тръгваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 20, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Значи, хора, слагам се в живота. Телефона ми.